Мангал редовно е думичката циганин. Сенегалец, италянец. Не казвам, че се свиква. Езика кока ли няма, но кока ли души. Всеки ден се сблъсквам. Най-малкото при непознаване, влизайки в трамвай, в обществен транспорт. Първата работа е никой нищо да не каже и да си притисне чанта или там каквото. С презумцията, че влиза потенциален крадец. По-скоро по заведенията ми се е случвало, но то е малко на по-късен етап. Разкажи. То е вече в порядъка на 2000-2001 година. Не искаха да ме обслужат и директно казаха, сервитьорката каза, забранено ми е да обслужвам цигани. Това направо ме изкара извън всяка вид обувки. Бех с една компания жени на възраст, нещо беха решили да ме питат и решихме за 1 юни там нещо да ме почерпат нещо, да си поговориме. Че не искаха така на крак и това беше най-голямото унижение, което можех да изпитам. Тогава работех и в областна управа на Софийска област. Написах до полиция, до областен управител, тогава нямаше комисия за защита от дискриминация. И не може да се установи и така си остана, но определено тази горчивина и тъй. Днешен си го има това. Някак привикнах. Но 97 ме мотивира да искам да покажа на обществото, че и от този етнос има изградени и израстващи. И това ме подбуди да влезна в ромското движение, така да се асоциирам и да тръгна да правя нещо. Мангал. Сега вече не мога да сета точно някакви такива епитетни. Редовно е думичката циганин. Има си едни такива по-скоро копешки не за ромите, за неромите, които ползват сенегалец, италянец, всичко друго, но не и това като същина. Не казвам, че се свиква, но въпросът е, че по-скоро не трябва да го приемеш толкова дълбоко, за да не си навредиш на себе си, да не влагаш толкова чувствителност. Не, че не е болезнено. Кофти е да те върнат само заради това, да намерят привичката по санитарен ден, заведението работи с клубни карти, нямате регистрация. Още какви приеми ползвах. Съжалявам, че мога да ползвам този термин, но това, че е напуснал селото, селското от него не е избягало. Съжалявам, че така говоря за селото. Селото е много хубаво нещо, то е нещо, което те кара да си много жив смисъл, изпълнене с живот. Но менталитета като начин на поведение, комплексарщината. В смисъл, това е вид комплекс. Но той си е породено и има си своето обяснение. Ако може да ми така да се подсета, не може цял живот бабата на този въпросен господин, без значение кой е той. Те са изобили от кой, като този. Да го е плашила с това, че ще дойде циганката с торбата и че ще го вземе, няма как той да не си изградил един образ на нещо от моята специфична черта, цвят на кожа, леко различие на чисто антропологически, да не дава това отражение в неговото самосъзнание, като чувство за инстинкти, предпазване, ако мога така да кажа, смисъл едно свиване, нали, това е лошия. Той всъщност и с полицая, нали, ще дойде чичко милиционер. Той какво друго да си изгражда това дете, докато порасне и въобще и израсне и стане още по-голямо дете и на 40 и на 50, той има лошо мнение за полицията, за милицията. Нали, в този смисъл, защото това му е
набито в съзнанието като нещо, което му остава трайно. Не случайно това е чисто психологически като общество не е разбито. В смисъл това... Затова казвам комплекса. Огромен гняв. Да кажа, че съм намразил някой, не. Но си казах, това е. Няма какво ви. Тогава разбрах реално деленето. Взимам пример Самоков и това донекъде ме кара по-философски да приемам нещата. Цел живот е имало разделение на училищата. Да има само деца от един етнос от първи до четвърти или от пети до там, който ще е последния клас за основно образование. Това е показател, че чисто административно има разделение и то от десетилетия. Това е вид възпитание. Това е вид внушение на мнозинството. Това е по-ниша каста. Не, че в смисъл никога не съм имал чувство за малоценност, но това ме потиква да си мисля какво останалата част мислят за такъв тип хора, които примерно не ме познават. Сега ми е по-лесно, ако така мога да се изразя с днешна дата. Заради публичността. Със сигурност не я препсувах и казах, че това, което на нея е казано, или тя си го измисля, е под нивото ми да обръщам чак толкова внимание. Че тя е една поредна, която никога няма да се реализира в живота, освен сервитьорка да бъде. И това е обида за мен, че тази жена е дойдела да ме обслужи въобще. Точно това ме кара да покажа другата си страна. В смисъл, другата си страна не в този първичен елемент на изблик на гняв. Той да го има, аз го изразявам във вид на търсене на моето си право, чисто документално, чисто юридически и по начин, по който да бъде хем да си здобия за себе си, в смисъл да ми е спокойно на душата, че съм направил нещо. Не съм го оставил и не е оставено и така в пространството, айде, понеже аз съм безсилен. Не, напротив. Но много малка част от моите събратя пък го имат това като възможност да знаят как да реагират в такъв момент, защото тогава ескалира и напрежението. Единственото, което може би те ги така удовлетворява е да посегнат, да сбият някой или да щупат нещо. Аз, слава Богу, не съм стигал до такива неща. Но този проблем с расизъма, той не е мой проблем. Той е проблем на обществото. И това е нещо, което показва, че нашето общество, в България специално, е болно. Болно, не говоря хора с комплекси. Болно, защото това недопускане в самосъзнанието си да приемеш различието единствено и само за лекуване. Да, малко ли много аз, Бога ми за тия 27-8 години, като активист, усещам в много голяма част от обществото точно това, потиснатото смисъл, ще ползвам един термин, латентно, скрито. В смисъл, още не се е проявило. И въпрос на момент да го отпуши. Това е болното. Тук си има и своето обяснение чисто партийно, ако щеш, или политически. Комунизъмът си оказа своето влияние. Тия 45 години е изиграла своята роля. Нали? Това е много дълбок анализ. За да стигна до тук, да мога да говоря спокойно за това. Равни само по документи. Оттам натам няма равенство.
Показателите са много. Взимаш една чистота и виждаш. Взимаш определени сектори и виждаш. Виждаш показател иерархия, правиш съпоставка и виждаш колко ги има. Ако Бога ми в България някой каже, че не има изградени кадри, значи тотално не е за тази държава. Това имам предвид за болното общество. Свалял съм българка. Да, окей, харесваме в този си вид на интелигентност, на начин на общуване на това. И казвам, имаме задръжки. Не мога. Няма как да се примира със себе си. Няма да го преживея да имам гадже ром. Достатъчно това не е, в смисъл, приемам нейните доводи. Да, тежко е. Но и приемам. Това са факти. Аз не мога да си... Виж, няма как да съда Господ. Защо ме е направил такъв? Той ме е направил по негов образ и подобие. И аз нямам право да го съда. И съм щастлив с моя цвят на кожата. Един език, повече това е богатство. В смисъл, приемам нещата философски, в смисъл, нагоден съм така. Всеки ден се сблъсквам. Най-малкото, при непознаване, влизайки в трамвай, в обществен транспорт, първата работа е никой нищо да не каже и да си притисне чанта или там каквото. С презумцията, че влиза потенциален крадец. Без значение дали знае на какво ниво съм, колко съм, колко, ако щеш финансово съм надградил или не надградил. Тази презумпция. За тези стереотипи, за тези стигми, за това обощаване, поставяне под винов знаменател. Не случайно тази общност е изключително първична, на база на своите емоции. Ще ти го обърна по друг начин. Една жена, като чувство за самосъхранение към своята рожба, тя е способна на всичко без мисли. На момента, нали, прекара една котка на ъгъл, с една метла или там с каквото ще е дебело. Тя ще намери начин да ти избуде очите само и само да избега. Същата е реакцията. Няма, затова казвам първично емоционално. Не случайно тия хора са много емоционални. А другото време и много чувствителни. На база на това чувство за самосъхранение. Ако погледнем махалите или кварталите, така наречените гета, че има компактна маса население там, това е само заради спокойствието си. Заради това, че те се считат сигурни там. Те там се считат най-спокойни за себе си. Няма значение колко им е тегаво, тежко и не знам какво. Душата им е спокойна, което за тях е най. И за мен важи. Добре, всеки път ли, когато някой те нарече циганин? Не, това не ме засега. Самата думичка не ме засега. Изражението, смисъл, то не прязан, той си проличава. Тук не е в самата думичка. Тук е в начина на поведението. Това е болката. Тя се усеща, смисъл, не има как да го скрия. Това е огромната пропаст на ромите. Това подценяване, това ги съсипва, не глада, не там, каквото можеш да се сетиш. В смисъл да не ги изкарвам чисто. Това е. Обидата. Тя на всеки един човек му тежи. Ама при нас е... Как би се чувствал, ако трябваше да работиш с нея? По никакъв начин не бих си го причинил.
Предпочитам гладен да седа, но не и да съм против душата си. Никога не съм бил против това. Да се изтезавам, да мълча, да прегълтам само заради едното. Не. Твърдо не. Значи, ако трябва да съм честен, предпочитам да стигна до крайност. Честта за мен е на първо място. Значи с зъби, ногти я защитавам. Добре. Представи си, че на моето място, или аз представи си, че бях тази сервитюрка или някой тихо, на който обиждал, те засягал. Какво ще ми кажеш? Нищо щех да напусна. Знак на уважение. Не на съгласие, на уважение. То това е по-голяма обида. Да остава сам със себе си, да си мислиш защо. Мога ли с една дума да я охарактеризирам, да не влизам прекалено, защото влезнали леко емоционално, влизам в други неща. Езика кока ли няма, но кока ли троши. Дано ме разбират какво искам да кажа.